Come on, brother. Let's go. Аре. Аре, о, мене между другото пари. Съжалявам. Brother, what's that? What's that, brother? На мене ми е леко лошо. Не знам къде се намирам. Вчера бях на едно кръв. Ще ми дал камерата, не мога да разбера. Аз не знам какво говоря. Аз знам, дай ми. Бицепса бабанка. Бицепса на бабанка. Биови ексхибиционист. Биови ексхибиционист. Наблюдава. Не мога да обърна. Наблюдава Горош. Не, това са чайките. Варненските чайки. Да? Да, ти се виждаше. Не ще се не купи, честно. Чай, ще трябва пак. Имам чувството, че от този прозорец ми се видя дулото на снайпера, брат. Казвам ти, не знам дали е илюзия. Ти ще кажеш. Мръдаме малко там, или? Пред това, или? Иши? Иши ме метваш. Не бе, аре, аш. Има бъди чули. Айде. Си да дадеме на някой дебелак да снима, е така. Искаш да си сложи камерата в гащите. Не, чакай. Как ти е добре, отивам да покажа с малко сумо. Айде, Василий! Камерата ли? My body. Само сега, не знам дали можеш прав на таска. Давай, аз ще кажа обаче Не, стига, той не знае. Съм като фотограф, не географик. Тук може да видим 4 застрашени сини кита от порода мангус, които се борят меч-ос и се... Контент! Ще му да снимам как да се направиш номера. Чакай, брат, дай ходим отпред. Айде. Охо-хо-хо-хо. Факт.
Live Zoom няма. Как не бъде? Може да се наям и тогава. Име да ям добре, да ям. Брейк. Втори дубъл. Ника втори дубъл. Няма втори дубъл. Няма втори дубъл. English or Spanish? Whoever move first is gay. Ти си гей, защото не първа. Благодаря, Тенко. Гей. Купър. Славек. Аз мисля, че няма. Брат. Ето вече много прекалено пъце. Момент да сложи и череп и операция да прави Нищо. има на аутист. Така ли? Има на едно място. Да, но дай да... Да, бе, ма за какво да сложа пирот там? Али те в Корена ти се образуват и война, дай да ги сереме да ги задеме. Да, ама като го правя, аз е по-хубаво. Айде сега, мисля, пирата помага за разграждането на Знаеш какво е по-тъпо? Ясно на вас, лелката с розовото ме видя как си пър от бирата. Що ги ми държи по него? Това е баба ти. Просто направи така. Мръсен е хомофоб. Расофоб. Не, възрастофоб. Възрастофоб. Това го обмери, бе. Малко напоено. И сложи вече в ефект. Така че... Да, след като излям бира вътре. Ето беше много. А вие Путин си, ако трябва да пиеме някой ден бири, така да пиеме примерно 2-3 на вас, да изпиете 2-3 бири, ще ви отнеме 2 часа. А то го изяде нашия човек. С кората ли, бе? Хули е? Да? Не, спри. Аз нямам лимони след. След. Лимони след. Ето го човек, който каза пилешки картофи. Поне лимоните могат да се ядат с лед, по принцип, нали? Не, какво за солейта беше казал нещо. Еди колко с маслини. Направо гарта филма. Да, от търсенето на него. Не се запечатва. Добре, да чуя се прекриват. Disrespect that shit. We like to drink with Toyo, because Toyo is our guy, and when we drink with Toyo, he gets it down in 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Добър вечер, мила моя! Кажи нещо умно, Даниеле. Клиповете от секундата, в който са качени в този канал, те ще бъдат демонстрирани. И няма да изкараме от 1 лев. Тениски? Не. Мърч? Не. Промокодове с какво ли още? Не, не и не. Затова единственият начин, който да ни подкрепите, е да последвате линкът долу в описанието на Patreon. Благодаря ви. Нашия промоутър. Това в началото.
атака. Верно. А ти сигурен си, че прекараш повече време в Да, аз реално игра по доста джаги на ден, за по 5-6 джаги игра. Не, те не може да се тия. Добре, това е много тъпо, играчите не ти отиват до края, тук не мога да блокираш. Бяхме чиста мрежа. Не, Няма. Дай над върху мене. Дай он ми. Бутни се леко с вратаря, така леко назад. Чакай, стой. Дани, дигни малко. Дигнете двамата. Не. Двамата наклонете просто малко. Аз? Не, към пацето. Така. Това беше малко. Той пича знае как да играе просто. Той виж как се подаде от единия на другия играч и я вкара просто. Не, реално тук я вкарах със същия, пак стоя. С този стоя я вкарах. Леко назад вратаря. Може да пробие защитниковите линии. Придание. Още две топчета мога да ни изравните. Айде червените. Моля? Губиме. Петица не се брои. Добре, хубаво е. Дани ме блокира. Втори път. Не с вратаря, ама ако удря с вратаря, дигай другата. Знам бе, ама по принцип трябва да излъжа Дани по някакъв начин. Ще ме дедне. Бати! Не, той играе много. Аз много играя, наистина, факт. Има ли още? Айде си. Помниш ли толкова? Потребна. Не се занимай. Дани, добра игра. И на него му е лошо малко. Къде сме, не ли? Не, леко така, не знам, не мога преценя. Да кажем. За мен е в такава от маскарпонът, който е с праскова и чизкейк една. Сега ми да снимаш книжка? Да. Има ли в момента така? Да. Аре. Ми да. Ще да правят всички личи гледат въпъл на веселата работа, знае какво. Реклама. Да, 2, 3, 4, 4. Да. И аз сега се сетих до това на каса. Колко?
Сега ги имаш на монети? Не. Пацай, дай 20. Да. Ето. Да, 20 само ще. Ето си пацай. Мерси, чао, лека. Айде, чао. За малко беше. Шок. Вода, ще закриваш ли видеото? Мога да го закрепя. Добре. Закривате? Боби изгорелки. На 4 очи.